четем Учимат Бхагаватам, 10-та песен, глава 54-та, Бракът на Кришна и Рукмини. Тази глава описва как Бог Кришна е победил противниковите царе, след като отвлякал Рукмини. Обезобразил братът на Рукмини, Рукми, който взел Рукми с него в своята столица и се оженил за нея. Както Шри Кришна отвличал принцеса Рукмини, враждебните царе се събрали заедно с армиите си и тръгнали да го преследват. Бог Баладев и генералите от армията на Ядавите се изправили срещу опонентите и блокирали напредъка им. Вражеските армии тогава започнали да изстрелват дъждове от стрели срещу армията на Кришна. Виждайки нейния бъдещ, армията на бъдещия съпруг да бъде така ожесточено атакувана, Шримати Рукмини погледнала оплашено Шри Кришна. Но Кришна просто се усмихнал и е казал, че нямал нищо, от което да се страхува, тъй като неговата армия със сигурност щяла да победи врага много скоро. Бог Баларам и другите герои започнали да унищожават вражеската армия с стрелите на Арача. Враждебните царе, предвождани от Джара Санда, се оттеглили след като претърпели поражение на армиите си от ръцете на Ядавите. Джара Санда успокоил Шишупала. Щастието и нещастието никога не са вечни и са под контрола на Върховния Бог. 17 пъти Кришна ме победи, но накрая аз успях да го победя. Така, виждайки победата и загубата като под контрол на съдбата и времето, аз се научих да не бъда подвластен нито на скръпта, нито на радостта. Времето сега е благосклонно за ядавите и затова те те победиха само с една малка армия. Но в бъдеще ще е благосклонно към тебе и ти със сигурност ще ги победиш. Успокоен по този начин, Шишупала, заедно със своите последователи, се върнал в царството си. Братът на Рукмини, Рукми, който мразал Кришна, бил изключително разгневен, че Кришна отвлякал сестра му. И след като обещал пред царете, че няма да се върне до Кундина, докато Кришна не бъде унищожен и Рукми не спасена. Рукми тръгнал с армията си, за да го атакува. Невеж по отношение на славата на Кришна, Рукми смело тръгнал да го атакува сам с колесницата си. Той се приближил към Бога и започнал да изстрелва стрели срещу него, настоявайки той да освободи Рукмини. Шри Кришна отбил оръжията на Рукми, като ги разбил на парчета. Тогава той вдигнал своят меч високо и щял да убие Рукми, когато Рукмини го спряла и го помолила да пожали живота на брати. Бог Кришна не убил Рукмини, но със своят меч отрязал част от косата на Рукми и така го обезобразил. Точно тогава Бал Баларам се появил на сцената заедно с армията на ядавите. Виждайки по този начин Рукми да изглежда така, той внимателно укорил Кришна. Да обезобразиш така човек от нашето семейство е все едно да го убиеш. Затова не трябва да бъде убиван, а трябва да бъде пуснат. Бог Баларам тогава казал на Рукмини, че неприятното положение на нейния брат сега единствено е резултат от неговите предишни дейности, тъй като всеки е отговорен за собственото си щастие и страдание. Той по-нататък
инструктирал относно трансценденталната позиция на душата и как илюзорната енергия и как илюзията на щастието и нещастието е просто резултат от невежество. Приемайки наставленията на Бог Баларам, Рукмини изоставила своята мука. Рукми междувременно си тръгнал изключително разочарован и тъй като бил лишен от своята сила и желание да се бие. Обаче той дал обет да не се връща в дома си, без да победи Кришна. И той построил град на точно това място и започнал да живее там в настроението на постоянен гняв. Бог Кришна взел Рукмини заедно с него в столицата си Дварака и се оженил за нея. Всички жители чествали сватбата по великолепен начин, разпространявайки или разказвайки из целия град случката как Кришна отвлякал Рукмини. Всички в Дварака се радвали да видят Бог Кришна, който приел Рукмини за съпруга. Текст първи. Шишука увача и ти сървейсу самрабдха вахан арухядам щита сваих сваир бхалайр парикранта анвиюр дритта кармука. Шукадева Госвами каза. След като каза това, всички тези разгневени царе взеха оръжията си и се качиха на колесниците. Всеки цар с лък в ръка беше заобиколен от собствената си армия и започна да преследва Бог Кришна. Две. Командирите на Ядава армията, виждайки врага да се приближава, се изправиха срещу тях от царю, отвръщайки на удара им. Три. Яхнали конете си, войниците и войниците качили се върху коне, слонове и колесници с опитни с оръжията си започнаха да изстрелват порой от стрели срещу ядавите. Все едно облаците сипеха дъжд по планините. Четири. Рукмини, която имаше тънка снага, виждайки армията на Бога, нападната от порои стрели, срамежливо го погледна в лицето с изплашени очи. Пет. В отговор, Богът се усмихна и я увери. Не се страхувай, о прекрасна. Този враг, тази вражеска сила ще бъде унищожена от твоите войници. Пояснение. За да изрази своята любов към Рукмини, Бог Кришна галантно се нарекал своята собствена армия като твоите мъже. Имайки предвид, че цялата династия на Бога сега е собственост на неговата любима царица. Върховният Бог Кришна желая да сподели своите блаженни съвършенства с всички живи същества и така той искрено ги кани да се върнат обратно вкъщи при Бога. Движението за Кришна съзнание, разпространено по целия свят от Шрила Прабхупада, по желание на неговият духовен учител Шрила Бхакти Сидханта Сарасвати Тхакур, който самият е проповядал из цяла Индия, следвайки желанието на своят възвишен баща Шрила Бхакти Винод Такура, разпространява любовното послание на Бог Кришна. Да го помним, да му служим и да се върнем при него и да споделим безкрайния дар на царството на Бога. 6.
Героите на армията на Бога, предвождани от Гада и Санкаршана, не можеха да изтърпят агресията на противниковите царе. Така с железни стрели те започнаха да удрят или повалят конете, слоновете и колесниците на врага. 7. Главите на войниците, които се биеха върху колесници, конете и слоновете, падаха на земята с милиони. Някои глави носеха обици, шлемове или тюрбани. 8. Навсякъде лежаха бедра, крака и ръце без пръсти, заедно с ръце, които стискаха мечове, боздогани и лъкове, и също глави на коне, магарета, слонове, камили и диви животни, заедно с хората. Пояснение карабха означава частта на ръката от китката до основата на пръстите. Същата дума може да означава и хобот на слон. И така в този стих се има предвид, че лежащите на бойното поле крака наподобявали хоботи на слонове. 9. Виждайки техните армии, така победени от вришните, които силно желали победа, царете, предвождани от Джарасанда, обезкуражени, напуснали бойното поле. 10. Царете се обърнали към Шишупала, който бил разочарован като човек, който, като мъж, който току-що изгубил жена си. Цвета на тялото му изгубил, той изгубил цвета на тялото си и ентусиазмът му си отишъл, неговото лице изглеждало пресъхнало. И царете му казали следното. Пояснение. Въпреки, че Шишупала не се е оженил за Рукмини, той страстно я считал за своя собственост. И така той бил разрушен като човек, който все едно изгубил любимата си съпруга. 11. Бо, бо, поруша, шарудула. Джарасанда му казал: чуй ме, о, Шишупал, о, тигре сред мъжете, изостави твоята депресия. В края на краищата въплатените живи същества изпитват щастие и нещастие, и то никога не е постоянно от царю. Също както куклата във формата на жена танцува по желание на кукловода, по същия начин този свят, контролиран от Върховния Бог, се бори за щастие, се бори да съществува и в щастие, и в нещастие. Тук той нарича Върховния Бог Ишвара, дори Джарасанда признава съществуването на Ишвара, че той е върховният кукловод, който доставя щастието и нещастието на всички. Пояснение. По волята на Върховния Бог живите същества получават подходящите резултати на собствените си дейности. Човек, който разбира абсолютната истина, се отдава на абсолютната истина, върховната личност. И повече не е считан да бъде част от материалната система на съществуване. Тъй като тези, които правят усилия в материалната система или свят, по необходимост се опитват да експлоатират творението на Бога. Те трябва да... Те са обект на или са подвластни на реакциите, които са възприемани от обусловението души като нещастие или щастие.
Всъщност, целият материален начин на живот е едно фиаско, когато бъде видян от перспективата на абсолютното блаженство. 13. Шауре сапта даша хамвай. Знаете ли кой е Шаури? Чие е име? Шаури. Кришна. Кришна. Той казва, в битка с Кришна аз и моите 23 армии изгубиха 17 пъти. Но само веднъж аз успях да го победя. Пояснение. Джарасанда предлага като пример собствения си живот за неизбежното щастие и нещастие на този материален свят. 14. Но все още аз, но въпреки това аз никога не скърбя или се радвам, защото зная, че този свят е движен от времето и съдбата. Калена дайва. Дайва е съдбата. А кала е времето. Пояснение. След като е казал, че върховният бог контролира този свят, Джарасанда обяснява и по какъв специфичен начин се осъществява този контрол. Трябва да помним, че във ведическият контекст кала или времето не се отнася просто до системата от измерването на планетарни движения, като дни, седмици, месеци и години, но по-скоро е пътят или начинът, по който нещата се движат. Всичко се движи според неговата съдба. И тази съдба също е описана като време, тъй като съдбата на всеки е разкрита и наложена от движението на времето. 15. И сега всички ние, великите военни лидери, водачи, сме били победени от ядавите и тяхната малка армия, които защитиха Кришна. Които са защитавани от Кришна. 16. Сега нашите врагове ни победиха, защото времето е благосклонно към тях. Но в бъдеще, когато времето е благоприятно за нас, ние ще сме победители. 17. Не се учим. Не. Не се предават. Да. Шукадева Госвами каза така, убеден от своите приятели, Шишупала, заедно със своите придружители, се върна в своята столица. Оцелелите войни също се върнаха в съответните си градове. 18. Могъщият Рукми обаче изключително много завиждаше на Кришна. Той не можеше да понесе факта, че Кришна отвлече сестра му, за да се омъжи, за да се ожени за нея в ракша състила. Така той започна да преследва Бога с своята армия. Разочарован и разгневен, могъщият Рукми, облечен с своите доспехи и държащ своя лък, се врече пред всички други царе. Аз няма да вляза отново в Кундина, ако не убия Кришна в битка и не взема Рукмини обратно с мен. Заклевам се. Пояснение. Рукми изговорил тези гневни думи и тръгнал да преследва Бог Кришна, както е описано в следващите стихове. 21. Казвайки това, той се качи върху колесницата си и заповяда на колесничаря. Откараме бързо там, където е Кришна. Аз трябва да се бия с него. 22. Това пастирче с окаян ум, опиянен от своето могъщество,
насила открадна моята сестра. Но днес аз ще, ще премахна неговата гордост с острите си стрели. Гопалас ясу дурмате. Адиахам нишате бандаир гопалас ясу дурмате. Той казва, това пастирче с судурмати, с ниша интелигентност. Който вирия мадам, който се е опиянил от своята сила. Шива Шридхарасвами обяснява, че Гопаласия действително означава защитникът на верите, докато Дурматея означава на него, чието красив ум е състрадателен дори към те, които са окаяни. Шива Вишванат Чакраварти добавя, че истинското значение на това, което Рукми казва, е, че днес, биейки с Бог Кришна, Рукми ще се освободи от своята илюзия, че е велик герой и войн. 23. Хваляйки се така. Да. Да. Е, това е сега като тръгва. И са, нали, врича се, че ще убие Кришна. Изпълнен с гордост. Хваляйки се така, глупавият Рукми, невеж относно истинското положение на могъществото на Бога, застигна Бог Говинда със своята колесница и го предизвика. Изправи се и се бий. Пояснение. Изглежда от тези стихове, че въпреки, че Рукми тръгнал с цялата си или с част от армията си, той лично се втурнал към Бог Кришна, за да се бие с него. 24. Рукми взел лъка си с сила и с огромна сила и атакувал Бог Кришна със стрелите си, казвайки: изправи се дори за миг, о, срам за династията на Яду. Пояснение. Шива Шридхарасвами изтъква, че кула пангсана може да бъде разбрано и като комбинация от думите кулапа, о господаря на династията Яду, и ангсана, о ти, който си опитен в убиването на врагове. Ачария дава граматически детали, за да направи това, тази интерпретация възможна. 25. Където и да отидеш, отвеждайки моята сестра, като гарга, която откраднала пречистено масло за жертвоприношения, аз ще те последвам. В този ден аз ще освободя теб от фалшивата ти гордост. Ти глупако, ти измамнико в битки. Пояснение. В истеричната си атака Рукми проявява същите качества, които той, за които той упреква Бог Кришна. Всяко живо същество е частица от върховния и принадлежи на върховния. Затова и Рукми бил като гарга, която се опитва да открадне дарът за предлагане в жертвоприношението, предназначен за наслаждение на върховния. 26. Освободи това момиче, преди да съм те убил със стрелите си. В отговор на това, Бог Кришна се усмихнал и с 6 стрели атакувал Рукми и изчупил лъкът му. Шива Вишванат Чакраварти изтъква, че всъщност Бог Кришна би трябвало да, защото Рукми каза, сега ще те победя, за да легнеш на мъртъв на бойното поле. Вишванат Чакраварти такова обяснява, че Кришна е трябвало да легне с Рукмини на красивото легло от цветя, но от срамежливост Рукми не изтъкнал директно този момент. 27.
понеже ачариите сега коментират всички тези злобни думи на Рукми като индиректна възхвала. Защото всъщност много често това го правят ачариите. Когато някой обвинява или критикува Бога, те интерпретират думите му така, че да са всъщност една възхвала. Че това го прави майка Сарасвати, като им дава тези думи, които уж значат някаква критика или обидни думи, но всъщност са възхвала. И в крайна сметка Бога може само да бъде възхваляван. И в случая, той казва, сега ще легнеш на мъртъв на бойното поле, лично на чакравайте докора. Той всъщност има предвид друго. Обаче не го казва директно от срам. 27. Богът улучи четирите коне на Рукми с 8 стрели, неговият колесничар с 2 и флагът на колесницата му с 3. Рукми грабна друг лък и стреля 5 стрели срещу Бог Кришна. 28. Въпреки, че беше улучен от тези стрели, Бог Ачюта отново разруши лъкът на Рукми. Рукми взе друг лък, но безгрешният Бог отново го разби на парчета. 29. Каквито оръжия Рукми да вземаш, като копия с три върхи копия, мечове, щитове и други, Рукми Бокхари ги разбиваше на парчета. 30. Тогава Рукми скочи от неговата колесница с меч в ръка, с огромен гняв към Бог Кришна, за да го убие. Също както птицата лети срещу вятъра. 31. Когато Рукми атакувал Бога, Богът изстрелял стрели, изчупил или разрушил мечът и щитът на малки парчета. След това Кришна взел собствения си остър меч и се приготвил да убие Рукми. 32. Виждайки Бог Кришна готов да убие брати, святата Рукмини се притесни. Тя падна в нозете на своя съпруг и жално каза следното. 33. Шри Рукмини каза: О, господарю на всички мистични сили! О, безкрайни! Бог на боговете, господар на Вселената! О, най-благоприятен и могъщ! Моля те, не убивай брат ми! 34. Шукадева Госвами каза: голямата оплаха на Рукмини причинила нейните крайници да треперят и устата й да пресъхне, докато гърлото й се задавило от мъка. И в нейното притеснение златната й огърлица била разпиляна. Тя грабнала нозете на Кришна и Богът, изпитвайки състрадание, се въздържал. Пояснение. Шива Вишвана Чакравати цитира светското правило в кавички, че сестрата на някого е олицетворение на милостта. Дая-я багини и мурти. Въпреки, че Рукми бил изключително коварен и се противопоставил на най-добрият интерес или благо на своята сестра Рукмини, тя била състрадателна към него и Богът споделил нейното състрадание. 35. Бог Кришна завързал злосторника с парче от дреха, след това обезобразил Рукми, като комично
го обръснал, оставяйки части от неговия мустак и коса. По това време войните на Ядо, които били победили необикновената армия на техните врагове, през това време ядавите победили могъщата армия на враговете си, също както слоновете смачкват лотосов цвят. Пояснение. Бог Кришна използвал същият остър меч, за да подстриже по интересен начин косата на Рукми. 36. Докато ядовите се приближили към Бог Кришна, те видели Рукми в това окаяно положение, на практика умирайки от срам. Когато всемогъщия Бог Баларам видял Рукми, той състрадателно го развързал и казал следното на Бог Кришна. Аса видам твоя Кришна, критам асма джугупситам, вападам смашру кешанам, вайрупям сухридо вадху, вада. Бог Баларам каза, скъпи Кришна, ти направи нещо неподходящо или действа неправилно. Джугупсита. Да. Да. Асма джугупсита. Ужасно. Направил си нещо ужасно, също му казва. Това твое действие ще ни посрами. Защото ти си обезобразил един близък наш роднина, като си му обръснал мустаците и косата, защото това се равнява се едно да го убиеш. Пояснение. Съзнаещият Баларам е бил наясно, че Рукми е виновният, но за да окуражи скърбящата Рукмини, той решил внимателно да окори Шри Кришна. 38. О, свята принцесо, моля те, не дей да се разочароваш от нас заради безпокойство за състоянието на твоя брат. Никой не е отговорен за радостта и скръпта. Никой не е отговорен за неговата скръб и радост, освен той самия. Защото човек изпитва резултатът на собствените си дела. 39. Отново обръщайки се към Кришна, Баларам казал. Един роднина не трябва да бъде убиван, дори ако той, дори ако неговият грях или неговите погрешни действия заслужават смъртно наказание. По-скоро, той трябва да бъде изхвърлен от семейството. Тъй като той вече е бил убит от собствения си грях, защо да го убиваш пак? Пояснение. За да окуражи още принцеса Рукмини, Баларам отново подчертал, че Кришна не е трябвало така да унижава Рукми. 40. Обръщайки се към Рукмини, Баларам продължил. Кодът на свещения дълг за войните е установен от бог Брама. И той предполага, че човек не трябва да убие, че човек някога може и да трябва да убие дори собствения си брат. Това е наистина страховит закон. Пояснение. Бог Баларам справедливо дава пълен анализ на ситуацията. Въпреки, че човек не трябва да убива своя роднина, има и особени обстоятелства според военния етикет. В американската гражданска война, която се е случила през 1860-те години, много семейства били разделени между армиите на севера
и на юга. И така се е случило да има братоубийство за нещастие поради войната. Такова убийство е със сигурност гора тама или най-ужасно. И въпреки това, това е природата на материалния свят, където дългът, честта и така наречената справедливост често създават конфликт. Само на духовна платформа, в чисто Кришна съзнание, ние можем да преодолеем или да превъзмогнем неприемливата болка на материалното съществуване. Рукми бил опянен от гордост и завист и така той не могъл да разбере нищо относно Кришна или Кришна съзнание. 41. Отново Баларам се обърнал към Кришна. Заслепен от измама с техните лични богатства, горделивите мъже често оскърбяват други заради такива неща, като царство, земя, богатство, жени, чест и сила. Пояснение. Бог Кришна е трябвало първоначално да се ожени за Рукмини. Всичко това е било най-добрият аранжимент за всички. И въпреки това, от началото Рукми се е противопоставил на този красив аранжимент. Когато желанието на сестра му в крайна сметка било изпълнено и тя била взета от Кришна, той злобно атакувал Бога с вулгарни обиди и смъртоносни оръжия. В отговор Бог Кришна го вързал и му изрязал косата и мустаците. Тъй като, въпреки че това било унизително за надутият принц, надути принцове като Рукми, неговото наказание било просто като едно пляскане по ръката, като се има преди това, което той бил направил. 42. На Рукмини Баларам казал: твоето отношение не е честно, защото като неовещ човек ти желаеш добро на тези, които са враждебни към всички живи същества и които са сторили зло на твоите истински доброжелатели. 43. Майя на Върховния Бог прави хората да забравят истинското си себе. И така, приемайки тялото за себе, те считат другите за свои приятели, врагове или неутрални. Атма мохо нринамева калпате дева майя сухрит духрит удасина ити дехатма мани нам. Когато сме объркани по отношение на атма, не знаем кои сме ние, гледаме на другите по три начина. Или си с мен, или си против мен, или си никой. Сухрит духрит удасина. Превод. Да, това го прочетах. Под влияние на майя на Върховния Бог, хората забравят истинското си себе и така, приемайки тялото за душата, те считат другите като свои приятели, врагове или неутрални. 44. Тези, които са объркани, възприемат единната върховна душа, която пребивава в всички въплатени същества, като много. Също както човек може да възприеме светлината в небето или самото небе като много. Пояснение. Последната строфа в текста Ятха, Джиотир, Ятха, Набха въвежда две аналогии, в които ние можем да, чрез които ние възприемаме едно нещо за много. Джоти
означава светлината на небесните тела, като Слънцето или Луната. Въпреки, че има една Луна, ние може да видим Луната отразена в езера, реки и кофи с вода. Тогава тя изглежда сякаш е разделена, има много луни, въпреки, че има една. По същия начин ние възприемаме Божественото присъствие във всяко живо същество, тъй като Върховният Бог присъства навсякъде, въпреки, че Той е един. Втората аналогия, дарена тук, е Ятхана-бха, е това с небето. Ако ние имаме подредени, запечатани глинени съдове в една стая, небето или пространството във всеки един съд, въпреки, че има пространство или небе във всеки един съд, въпреки, че небето е едно. Ще имат Багава там, 1.2.32, дава подобна аналогия, свързана с огънят и дървото. Богът като свръхдуша прониква всички неща, също както огънят прониква дървото. И по този начин Богът изглежда, че е е много или е най-различен, въпреки че той е абсолютното едно и абсолютното цяло, един и неповторим. 45. Това материално тяло, което има начало и край, е съставено от физични елементи. Сетива и гуните на природата. Тялото, което е наложено на душата от материално невежество, причинява съществуване на човек да изпитва цикълът на раждането и смъртта. Пояснение. Материалното тяло, съставено от различни материални качества, елементи и така нататък, привлича или отблъсква обусловената душа и така е обвързва в материалното съществуване. Поради нашето привличане или отблъскване към нашето собствено тяло или други тела, ние установяваме временни взаимоотношения. Отдаваме себе си на големи, полагаме огромни усилия и жертви, измисляме си въображаеми религии, говорим благородно и се занимаваме с най-различни материални илюзии. Както казва Шекспир, целият свят е сцена. Отвъд абсурдният театър на материалното съществуване е истинският и смислен свят на Кришна съзнание. Освободеният живот на чистите души, отдадени на любовно служение на Върховния Бог. 46. О, интелигентна принцесо! Душата никога не влиза в контакт или не е разделена от несубстанциалните материални обекти, тъй като душата е техният източник и тя ги осветява. Така душата наподобява Слънцето, което никога не влиза в контакт, нито пък е разделено от сетивата на виждането и това, което на сетивата и от като очи и това, което е виждано. Пояснение. Както беше споменато в предишния текст, обусловената душа в невежеството си приема себе си за материалното тяло и така преминава през цикъла на раждането и смъртта. Всъщност материята и духа са енергии на изначалният източник на всичко Върховния Бог, който е абсолютната истина. Както Кришна обяснява в Бхагавад Гита 7.5 Джива Бхута Махабахо Яедам Дхаряте Джагат. Материалният свят е поддържан от желанието на живите същества да го експлоатират. Материалният свят е като затвор. Престъпниците са осъдени
поради техните престъпления. И така правителството намира за необходимо да поддържа система от затвори. По същия начин Върховния Бог поддържа материалните вселени, тъй като обусловените души са решени да му се противопоставят и да се опитат да се наслаждават без да имат неговото коопериране. Така, тук фразата «Тат дхето тват» е използвана, за да опише душата, което означава, че душата е причината на материята, която се е събрала като материално тяло. Терминът «Тат пърси дхе» означава, че душата е причината на тялото да бъде възприето. И същия термин също означава, че този факт е добре известен на просветлените. Освен даденото значение, думата атмана в този текст може да означава и върховната душа, в който случай терминът дхето тват означава, че Бог Кришна се разширява своята лична енергия и така проявява материалните вселени. Тъй като Богът съществува вечно в своето чисто духовно тяло, той никога не става материален, както е споменато тук. 47. Раждането и другите трансформации се осъществяват от тялото, но никога и не е от душата. Също както промяната се случва за лунните фази, но не и за самата луна. Въпреки че денят на новолунието може да бъде наречен смъртта на луната в кавички. Пояснение. Бог Баларам тук обяснява как обусловените души се отъждествяват с тялото и как това отъждествяване трябва да бъде изоставено. Със сигурност всеки обикновен човек счита себе си за млад, на средна възраст или за стар, за здрав или за болен. Но това отъждествяване е иллюзия, също както намаляването или нарастването на луната е иллюзия. Когато ние се отъждествяваме с материалното тяло, ние изгубваме силата си да разберем душата. 48. Както спящия човек възприема себе си, обектите на сетивата, на сетивното удоволствие и плодовете от неговите дейности в илюзията на съня, така и този, който е неинтелигентен, преминава през материалното съществуване. Пояснение, както се казва Шрути, Асанго Хяям Поруша. Живото същество няма близка връзка с материалния свят. Това е обяснено в сегашния стих. Подобно твърдение е откривано и в Шримад Бхагаватам 11.22.56. За този, който медитира върху сетивното удоволствие, материалния живот, въпреки че той няма действително съществуване, за този, който съзърцава сетивното удовлетворение, материалния живот, въпреки че му липсва действително съществуване, не си отива. Също както неприятното преживяване в съня не си отива. 49. Затова с трансцендентално знание разпръсни мъката, която отслабва и измъчва твоят ум. Моля те, възвърни твоето естествено настроение, о принцесо, на прекрасната усмивка. Бхава Шучи Смите, о ти, чиято усмивка е чиста. Пояснение. Бог Баларам напомня на Шримати Рукмини, че тя е вечната богиня на щастието, която извършва забавление с Бога и в този свят. И така трябва да изостави нейната така наречена скръб. 50. Шишука каза.
Шукадева Госвами каза така, просветлена от Бог Балара. Красивата Рукмини забрави своята мъка и успокои ума си с духовна интелигентност. 51. Оставен само със своят жизнен дъх, изоставен от своите врагове или лишен от силата си и телесното сияние, Рукми не можа да забрави как той е бил оскърбен. В своето разочарование той построи за себе си голям град, който нарече Бходжаката. 52. Тъй като той беше обещал, няма да се върна в Кундина, докато не убия окаяника Кришна и не доведа обратно моята сестра. В настроение на гневно разочарование Рукми остана да живее на това място. Пояснение. Шива Вишванат Чакравати обяснява, че думата Бходжа означава преживяване и че ката според Нанарта Вагра речникът означава обед. Така Бходжа ката е мястото, където Рукми е изпитал нещастието като резултат от неговия обед. 53. Така, побеждавайки противниковите царе, върховната божествена личност, доведе дъщерята на Бишмака в своята столица и се ожени за нея според ведическите предписания о закрилнико на Куру. 54. В това време от царю имаше огромна радост във всички домове на Ядопури, чието жители обичаха единствено Кришна, предводителят на ядавите. 55. Всички мъже и жени, изпълнени с радост и украсени с сияйни бижута и обици, донесоха сватбени подаръци, които те почтително предложиха на изключително красиво облеченият младоженец и младоженка. 56. Градът на Вришните изглежда се изключително красив. Имаше високи празнични колони и също арки, украсени с гирлянди от цветя. Също така флагове и най-различни скъпоценности. Всички аранжементи за благоприятност бяха направени с пълни съдове с вода, инсънс от агуру и лампи, украсяващи всяка врата. 57. Улиците на града бяха изчистени и опиянени слонове, които принадлежаха на обичаните царе, гости на сватбата. И тези слонове още добавяха към красотата на града, като поставяха бананови и бетелови дървета на всички врати. 58. Тези, които принадлежаха към царските семейства на Куру, Сранджая, Кайкея, Видарбха, Яду и Кунти, с радост се срещнаха сред тълпите на хората, които въодушевено тичаха насам натам. 59. Царете и техните дъщери бяха напълно удивени да чуят историята за отвличането на Рукмини, която заслужаваше да бъде възхвалявана в песни навсякъде. 60. Жителите на Дварака бяха преизпълнени с радост да видят Кришна, богът на всички съвършенства, събран с Рукмини, богинята на щастието.
Така завършват коментарите на смирените слуги на Негова Божественост Бхактивиданта Свами Прабхупад към 10-та песен, 54-та глава на Шримад Бхагаватам, Сватбата на Кришна и Рукмини. Шримад Бхагаватам ки джай!